Пълнолуние в знак Водолей. Какъв потенциал отключва това мощно пълнолуние в този силен фиксиран знак? Останете с мен до края на това видео, за да разберете. Това, което виждате, е карта на пълнолунието. Предполагам, повечето от вас знаете, че в момента сме на края на ретроградния Меркурий, който вероятно много от вас ви е така поизмъчил. Може би сте го усетили по-силно някой от останалите, ако имате акцентиран Меркурий в своята карта, ако той е диспозитор на Слънцето, на Луната, ако той е ви управител на Асцендента, ако имате стегъл в Близнаци или в Дева. Въобще много са условията, при които може да сте го преживели по-силно, отколкото при другите, или просто в карта си имате много силно наранен Меркурий също така. Е вероятно да сте го усетили по-силно, отколкото останалите хора. За щастие това скоро ще свърши, но искам да ви предупредя, че когато той е в периода на своята статичност, всъщност той даже така се отразява най-тежко, защото ако при ретроградния Меркурий някакви неща могат да вървят, така символично казано, назад, то при статичния те просто стоят на едно място. И преди да тръгне пак напред е възможно да попадате в някакви ментални каши, да се провалят, примерно, пътувания. Въобще сега най-силно да го усетите точно накрая, когато стане статичен, периода преди да се обърна много напред. Какво виждаме тук? Виждаме на първо четене една много интересна фигура, наречена Платно, в която влиза Марс. Виждате къде е Марс? Той е в Везни, първия градус на Везни. Виждаме тук, че той прави един тригон към Уран, прави един тригон и към Плутон, т.е. към висшите планети. Тук имаме Марс, което е воля. Марс е воля, Марс е нашата активност, нашето действие. Той прави доста хармоничната фигура Платно към висши планети. От своя страна имаме тук един бисекстил между Уран, между Сатурн и между Плутон, т.е. това е една много хармонична фигура, която ни показва, че наистина чрез нашата, макар че важно да се отбележи, че като цяло Марс и Сатурн се намират в опозиция. Т.е. тази опозиция много от вас могат да усетят така доста силно. Възможни са физически травми, пак казвам, зависи как са предразположени тези планети във вашата карта, как са позиционирани там. Това е много важно, защото не може някой да ви каже, примерно спрямо това, че има такава индикация в звездното небе, това не означава, че вас лично ще ви засегне. За лични консултации може да ми пратите едно лично съобщение. Ако гледате това видео в YouTube, пишете коментар с някакъв контакт, аз се свържа с вас. Така, общо взето наистина трябва да се внимава при подобна опозиция на Марс и на Сатурн. Още повече, че и двете планети са много слаби по проявление, по есенциални достоинства са много слаби, тъй като Марс се намира във Везни. Това е знака на неговото изгнание, т.е. там той е с една нула, докато Сатурн е под влиянието на Марс. Т.е. Марс е диспозитор на Сатурн, защото Сатурн се намира в неговия знак Овен. Т.е. Сатурн тук е много силно повлиян от този Марс, който в същото време пък е много слаб. И Сатурн, който се намира в знака Овен, това е знака на неговото падение. Т.е. не знам дали сте усетили, когато обърна знак Сатурн, какво се случи, как много хора изпаднаха в някакви кризи, в някакви депресии, просто от така плавния, приятен, с размиване на границите знак Риби, в който се намираше Сатурн, изведнъж той влезе в знака на Овена и настъпи едно пробуждане. Т.е. хората разбраха, че се намират в един делириум, така да се каже, и това при много хора много силно се преживя и много от тях изпаднаха в агресивни състояния, в депресии. Той сега и е ретрограден, пак ще се върне в Риби, после отново ще влезе в Овен за следващите 3 години и се очаква тогава много интересни събития в глобален мащаб. Поради другите планети, висши, които смениха знаците си, което го разказвам в друго видео, да не го разказвам тук, че вече става много силно, много дълго, извинете, това видео. Като цяло пълнолунието най-силно, разбира се, ще се усеща и се усеща от хора, които имат така важни Куспиди или планети на 16-я градус, следователно на Лъва, на Водолея, също така Телците и Скорпионите. Пълнолунието има много силен заряд, все пак тук говорим за знака Водолей. Това е знак на електричеството, това е знак на науката, на новите технологии. Това е един изключително електрически зареден знак. Тук всичко се случва бам, просто изведнъж се случват някакви промени, събития, възможно при вас се е случило нещо, може нищо да не се е случило, пак казвам, всичко си зависи от това въобще какво има на тези градуси във вашата натална карта. Много силно също така се усеща от хората, които са съседи. Пълнолунието се
усеща особено силно от хора, които са с асцендент Лъв и с асцендент Водолей, както и обратното, тъй като засягат техните първи и седми домове. Много е важно, ако сте с асцендент Лъв, това пълнолуние така ви отключва един много голям потенциал и възможно е сега да преживявате много интересни промени и много важно да си поставите някакви нови цели, които да следвате, защото Слънцето ви започва един цикъл през домовете, първи дом насам. И по този начин е време да реализирате някакви свои цели, свои желания. Вероятно периодът, в който Слънцето е било в Рак, в вашия 12-ти дом, Рак е 12-тия ви дом, вие трябва да сте преживели някакви така много, как да го кажа, много дълбоки емоции. Вероятно може дори да сте изпадали в някакви депресии, защото когато Слънцето обикаля във вашия 12-ти дом, ние се срещаме с, как да го кажа, с помията на цялата ни натална карта, колкото и грозно да звучи, защото 12-ти дом е точно това. Там има неразрешени травми, неразрешени страхове. Там има неща, които ние все още не сме успели да трансформираме. Там се срещаме с родова карма, там се срещаме с лична карма, там се срещаме с разни така повици от миналото, които ние не сме успели да излекуваме, които не сме успели да приемем, с които не сме успели да се справим. Така че сега е момента, вероятно всичко това, пък и все пак говорим, че и Меркурий е на финала на своята ретроградност, т.е. трябва да сте осъзнали много устарели модели, това, което вече не ви върши работа, да успеете да го трансформирате, за да може новата обиколка на Слънцето по вашата натална карта да ви донесе така желани позитиви, да проявявате активност в някакви сектори, в които вие желаете да се развивате. И все пак Марс, който влиза в тази интересна фигура платно, за която ви разказах. В случая той е една много силна планета, но той се намира в знака на неговото изгнание, т.е. той може да се проявява така доста неадекватно. Може да се проявява като, как да го кажа, прекалено двумислие, може да се проявява като колебливост, но в същото време ни кара да действаме по-меко, да действаме на база на това, което е взаимоугодно, примерно за другия човек, т.е. ако Марс беше в един Овен, тук може да има едно много агресивно действие, или пък ако беше в Скорпион, може да има, нали, аз за сметка на всичко, агресивни и такива прояви, но тук съвета е, нали, този транзит на Марс, който ще продължи около 2 месеца, е просто да действате по-меко, по-балансирано, да премислите добре своите действия и разбира се да навлизате в физично колебание. Наистина фигурата активизира висшите планети, разбира се, трябва да се осмисли хубаво тази опозиция с Сатурн, тъй като може да има определени пречки, примерно може прекалено много да мислите върху нещо, дали да го направите, от друга страна да ви натиска някаква авторитетна фигура, вие да се чувствате така смачкани под ударите на тази авторитетна фигура. Възможно са всякакви ситуации, пак ви казвам, всичко зависи от вашата натална карта, вашата предразположеност, така че най-добре, ако се интересувате от астрология, да ми пишете и да си запишете час за лична консултация. Чао от мен и хубаво пълнолуние!